Родопска магия е място, където хора от различни възрасти успяват да разминат идеи, мисли и чувства, свързани с музиката, театъра и поезията. Лятната академия се провежда за пети път в базата на Музея на народното творчество в село Скребатно. Нейният организатор е Огнян Вълев. Тя за първи път е с много повече участници, отколкото предишните. Говоря за Родопска магия. Имаме представители от музикалното училище в Пловдив. Те са много силни китаристи. Имаме традиционни участници, които идват за пети път от София. Интересното е, че тая година от 15-ти ще почне втора част на академията и тогава ще дойдат и цигулари от Солун. В академията за пети пореден път участва Тео от група Немо. Тая година за него беше много трудно, защото той преди една седмица служени, той е младоженец. Но въпреки всичко държеше много да дойде, учениците го чакат. Академията е едно много забавно, едно зарежещо събитие за всички участници, по мои наблюдения, и място, където за кратко време постигаме за 4 дни неща, които обикновено в ежедневната си работа постигаме за няколко месеца. Освен че преподава класическа и модерна рок-китара, Тео е психолог и музикален психотерапевт под супервизия. Друг интересен участник, владееш изкуството на китарата и ножа, е младият Марио. Разбира случайно за академията по време на фестивала на класическата китара в Гоце Делчев и днес той е тук, зареден с много изненади. Обичам да хода на лов с моя баща. Обичам също да прекарвам и време в къщи пред компютъра. Измислил съм една моя торта, която ще я приготвя тук на академията. Желанието на Преслав от Плевен, участник в академията, е да се запознае с много и интересни хора. Докато снимаме, Преслав продължава да преписва партитури за нощния концерт около лагерния огън. Той се е докоснал за първи път до китарата преди една година. Преславе, какво те впечатли, когато пристигна в село Скребатно? Още в началото, когато изкачахме тези високи баири и даже на някои от моите колеги ни приобщаваше, забелязахме изключителната гледка надолу на другите малки селца, чистия въздух, свежата природа. И сега какво правиш? Тук времето е прекрасно, твоите приятели играят, а ти с нещо друго се занимаваш. Понеже до вечера ще правим един лагерен огън, на който ще се свирим, ще се забавляваме. И нашите учители и преподаватели решиха да ни измислят някаква пиеса, за която обаче няма още едно копие на ноти. И аз сега помагам, като преписвам нотите на един менует, един много интересен и забавен менует за класическа китара. Филмова музика и звуков дизайн са заниманията на Николай Михайлов, преподавател по класическа китара, камерна музика и музикални ансамбли в Национално училище по изкуствата Панайот Пипков, Плевен. Тази година така за първи път реших да доведа и мои възпитаници, които да усетят магията на мястото и в една по-нетипична обстановка за тях да творят, което е много важно за нас, музикантите. Очакванията като цяло са свързани с това да им покажа един по-различен свят, който много повече се доближава до изкуството, с което се занимават. Може би още не го осъзнават, но в една градска среда много по-трудно се твори, отколкото сред природата. И дори по неосъзнат път това много им влияе, им действа и връщайки се отново в родния си град Плевен, заряда с който започват отново да работят, е съвсем различен и това изключително много помага в самия творчески процес. Всички 26 участници ще прекарат на това красиво място няколко незабравими дни в хармония с заобикалящата ги природа, в единение, което всеки китарист търси, за да произведе най-чистата емоционална енергия по време на свирене.